над мене запохидали, лятовичките се спрят и кажат, ах, ще обеднеят, не усетнат нидели, старо лятовичките ще ответят. Какво да се гледаме? Продължава да грее Не е достатъчно топло. ще го държиш малко да го отворим да видим голямо. За трета поредна година идваме тук на това прекрасно събитие в Лазарово, Лазарово Offroad Extreme. Нашия форум, Кемпер Клуб форума, стана голям фен на тези офроуд събития всяка година. Радвам се, че тази година доста наши колеги уважиха това хубаво, прекрасно мероприятие и останаха много доволни от организацията, от състезателите. Емоцията просто е страхотна. Пожелавам го на много колеги да посещават тези събития. Страхотно е преживяването. Просто това е живота. Да гледаме нещата на живо, за да се развива този вид офроуд туризъм, така да се каже. Да посещаваме различни места в България, красиви, и да се радваме на това, което правят хората като хоби и професионалисти. Благодаря за вниманието. Карначи, Как се казват? Кари и Тими.